Здравейте, това е Евронюс България. Аз съм Теодор Тодоров. Сега ще ви покажа новините от Европа и света. В първо изявление след убийството в Техеран на лидера на Хамас Исмаил Хания, премиерът на Израел заплаши враговете на страната му, че ще платят висока цена, ако решат да я нападнат. Както Хамас, така и Иран обвиниха еврейската държава за убийството, което рискува да потопи района в регионална война. Предстоят ни тежки дни. След удара в Бейрут идват заплахи от всички посоки. Готови сме за всеки сценарий и ще останем единни и изпълнени с решимост срещу всяка заплаха. Всяка агресия срещу Израел ще струва скъпо на тези, които я предприемат, на който и да било фронт. Нетаняху защити позицията си за продължаване на войната, водена от израелската армия, вече почти 10 месеца в ивицата Газа. Генералният секретар на ООН Гутериш коментира, че ударите в Бейрут и Техеран представляват опасна ескалация. В момент, в който всички усилия са насочени към прекратяване на огъня в Газа, освобождаване на всички израелски заложници, увеличаване на хуманитарната помощ за палестинците и възстановяване на спокойствието в Ливан, това, което виждаме, са усилия за подкопаване на тези цели, отбелязва Гутериш. Външните министри на Италия и Германия призоваха за максимална сдържаност на всички участници в близкоисточния конфликт, а Съветът за сигурност на ООН проведе извънредно заседание, поискано от Иран заради убийството на Хания. Този терористичен акт е поредна проява на десетилетните модели на тероризъм и саботаж на Израел, насочени към палестинци и други поддръжници и симпатизанти на палестинската кауза в целия регион и извън него. Убийството на Исмаил Хания нарушава международното право и демонстрира намерение за ескалиране на конфликта и разрастване на войната в целия регион. 15-те членове на Съвета за сигурност призоваха за деескалиране на ситуацията в Близкия изток. Органът не можа да приеме проект на изявление, който осъжда убийството на Хания като терористичен акт на Израел, тъй като Съединените щати, Великобритания и Франция го блокираха.